Здравейте отново! Днес ще отидем на гости на две сестри. Те са сред рекордьорите по размери в нашия музей. И тук е времето да предупредя хората, които се страхуват от змии или тези, които са по-чувствителни, да пропуснат това видео. А останалите, елате с мен! Здравей отново! Здравейте! Кого ще храним днес? Това е една... Един питон албинос, женска, момиче. Може би най-големият представител в нашия терариум. Дълга е около 5 метра. Тежи приблизително около 35-40 кг. Вау! Предстои да хапне едно пиленце, понеже тази седмица все още не е няма. Тя се храни седмицата. Седмица на 10 дни около един път изяжда между едно и две пилета. Понякога като деликатес и даваме плъхове, които са клетъчно обгледани. В случая виждаме, че тя е доста готова е да се храни. Тя е скоро сменикова. Основно следите вие да ни станете храна на змията вместо пилето. Затова трябва да бъдете доста предпазливи. Това възможно ли? Агресивна ли? Тя не е агресивна, но просто може да ви обръка с храна. Когато ние пипаме пилето или бъковете, ние поемаме миризмата. Тя просто ще ни обръка. И вместо да захапи пилето, ще захапи нас. Разбирам. А ние сме по-топли и по-вкусни в случая. На колко години е тази змия? Тази змия е близо 20 годишна. 20 годишна. Разбира се, тъй като... Вау! Това не е жива плячка и трябва да направим малък театър, така че за може да я атакува и да я захапва. Да. Тъй като в природата те се хранат основно за жива храна, различни грезачи, бозайници, птици, каквото може да лови. Такава змия с такива размери може да погълне плячка около 15-20 кг почти. Нормално в природа. Дребна антилопа, примерно, с размерите на сърна, да кажем. Сега в момента тя си мисля, че задушава плячка. Сега в момента тя е закапала, навива се около нея, смачква я, чака пилето, бройлер да умре и след което ще бъде погълнато. Самото хранене понякога протича по около 40 минути, час, понякога и 2 часа. Доста красиво животно за някои хора. Други хора ги е страх да пристъпят до тази зала. А тя си има другарче. Те са две сестри. И двете са женски. И двете са женски. Тази е с по-големите размери. По-лако ме като поведение, като характер. Всяко едно животно си е със своя характер. А как са дошли в музея? Били са гледани като в частна експозиция, са били използвани за атракция по морето. От тях остават големите в размери, стопани на който се е грижал за тях колегата Тирарис, ни ги дари преди около 5 или 6 години, тъй като вече не може сам да се грижи и за двете. А са доста скъпи като храна и потръчка. Казваме и чао!